Здравейте хора, ние сме Extend TV България и днес ще направим ревю на нашия таблет. Таблетът е Asus. Ето, Asus е таблета, има задна камера, има също и предна. Така, имаме игри, имаме Minion Rush, Deer Hunting, Botan, Glory, имаме Subway Surfers. Тук, значи сега към таблета да отидеме. Хранилището му имаме на разположение 8 гигабайта имаме. 8 гигабайта. Всичко за таблета. Значи модел му е E173X, версия на ядрото. Версия на ядрото е 3.4.5, версията на Android е 4.2.2. Таблета си е много здрав, много добре е таблетът. С него ще играем на различни игри, ще качваме интернет. Да видим. Извинявам се. Значи може да качваме игри на ето тази игра. Зомби цунами. Добре. Тъй ще направим тази игра. И на нея ще качваме също клипове. Играта си е доста интересна игра. Ме ми харесва. Тъй. Това беше видео, в което аз и приятелят ми Диан бяхме тук, за да снимем да направим ревюто на таблетът. Очаквайте в най-скоро време да качваме геймплей от таблетът. Харесвайте го, абонирайте се и да ви е харесало и до следващия път. Чао!